хората преди време ние разправяха с градината да спреме. Сега ще ви покажа нещо. Не знам как да се спася! Сетих се! Градината. Кинти, които цинично обаче на тези два млади симпатяги, Марто Джи и Гадина, има ли музика да се занимаваш в България? Много, много трудно. В смисъл, изисква вие сте време, упорити търпение. обаче. Упорити сте, гледам, че... Но ние не се даваме. Къде сме, Гадо? В Дамол. Всички да заповядат сега. Сега. Ние си тръгваме. Как ми трябва кинти днес? Кинти нема бар. Yes!